Здравейте и добре дошли на втори епизод на Нека играем! И сега ти продължаваш. Inferno Minds by Vex с Gothic Dawn на черта 47 търъръм и ето 3. Първият епизод умряхме само общо 33 пъти, което е наистина... Но аз водя класацията, да. Мисля, че в момента се намирам, тъй като не сме се срещнали. Мисля, че в момента се намирам в един от другите Skylight-ове. И това... би означавало, че горе-долу скоро трябва да може да се срещнем с Готика, тъй като се доближаваме един до друг. Наистина, старта на картата... Добре, само да... Значи, как гръмна! Мама ти теба! Как може да си такъв? Знаете, че те прекъсвам, само да кажа, че при мен има някаква оргия от паяци в момента. Рили? Направо са ужасни. Има толкова много мобове. Разходих се малко тук с торчовете, за да не се спамват мобойчета. Явно не съм свършил особено добра работа или криперите наистина са видели сметката на абсолютно всичко. Това е месо от мушрумите. Искам това месо. Месо от мушрум? Да. Не знаеш кога аз продължавам, даже не знам не, къде не съм. От мушрум, от мушрум. Ако преместя леглото, дали ще имам... Ако щупя леглото, не ще мога го преместя. Леглото ти, което е в началната точка ли? Не, второто легло, което намерих. Проблемът е, че не мога да спа в него, тъй като... Никога не е нощ. 400 000 паяка. Не, в момента е нощ. Ще трябва да ги изчистиш по някакъв начин. Никакъв шанс, един от тях е пълен хейтър и е безсмъртен. О май гад, виж ги копелетата. О май гад! Добре, какво подявалите бе, брат? Що, седя си и изведнъж ма хапи Poison Pack, който аз разбира се, нали, реакцията ме да го ударя, ме запалва със собствения ми меч. Тъй, че смятам, че може би ще е добра идея да спра да ползвам този меч. Мисля, че имаш нужда от Rescue Mission. Оф, не знам за Rescue Mission. Проблема е, че паяци. О май гад, то скрипър, виждам го. И той ме вижда. Той ме вижда с бялото на окото, но аз ще го бутна! Fuck you, крипър! Да си знае. О май fucking гад, имаш още един! Ужас. Така. Значи, знаеш какво става? Бутам го от ръба и се чуя и аз се викам, но няма проблем, но... Тук е наред. О не, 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 скелети! Имам храна. Това е най-прекрасното нещо на света. Сърцето ме. Малкото ми сърчице. Захранвано с Red Bull, не издържа. Red Bull. Да, както винаги може да стигнете до профила на Ателтрието долу от линка. Под видеото, да, където може да гледате как той се мъчи. Как той умира сам 13 пъти. Всеки път идвам насам, не знам защо всъщност. Голяма грешка правя. Ох, това, има ли нещо освен тези скелети тук? Не, умрете скелети, умрете. Какъв да не се примениме? Не. Просто има скелети навсякъде, навсякъде, мамо, обичам те. Обещавам, ще бъда вече добро момче, моля те, само не ги остави да стигна до мен. Аз като ти казвах да не храни скелети, ти... фак! Добре, минавам преки пътища. Еволюирам, вече съм по-добър покемон. Защо ми убихте кравичката? Тези. Добре, знаеш къде отивам? Old Dormitories, Abandoned Tutu, блалалалала. Добре. Иди на там. Сигурен съм, че ще се намерим в някакъв момент. Аз мисля, че стигнах до някакво място, което се нарича Upper Mind. Така че ако видиш някаква догадка, че можеш да стигнеш до Upper Mind, давай на там. Upper Mind е едно място широко, опасно, по него тече лава и има пътища от Stone Brick. Звучи страхотно. Невероятно е, между другото. И не е безкрайно враждебно, или на мен не ми се стори безкрайно враждебно, защото вече имах някакъв еквипмент. Може би, не съм сигурен. Така, тук има кравички обаче, кравичките са прекрасни. О, fucking god. Добре, както казах по-рано, не мога да убия паяците до леглото ми, тъй като паяците ми са пълни хейтери. Единият даже се къпи в лавата. Има това резистанс. Да, копърито в момента се къпи в лавата ми с дупи, огън и го гори, той ми вика fuck the police. Сериозно ли имаш паяци с fire resistance? Това са късна мова. Работата загробява векс. Get on my level. Добре, о май fucking god, идва горящ паяк! Горящ паяк! А той като те удари, пали ли те? Да, за това умирам! Има поизвод! О май fucking god! Това са някакви доста тегави късна мобове. Аз не мога да мина през затъгала, разбираш ли? Живота ми е толкова лош и тоз паяк, знаеш какво, ще го снайпам. О, не ми кажа, че има още един. За първи път в Minecraft май страх от крипове. О, да. Мисъл, а какви крипове има на този мап? Просто... Аз нали те казал, гледал съм половин летсплей, нищо повече. Това е сериозно. Сериозно, паяка не му пука от огъня. Паяка
И му пукал от огъня. Огъня трябва да е като... О, what the fucking shit, намерих още една стая. Че, какво? Не, плиз, о, добре. О, май fucking god, още един горящ паяк, сериозно ме? Огънят е истинския. Не, какво е бърз! Мисля, shit! О, май fucking god, ако умре още веднъж. Кафе, дръж се. Не, не, напускай! Джон! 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 Джон е мъртъв, Тими. Умря ли? Джон ли? Джон умря, Джон е мъртъв от добре, ама аз съм Джон. Не, имам преди ти дали си умря. Аз в момента съм се затапил в една стая тука и се чувствам се едно да играя играта на пришелеца, на всяка решивани паяци. Така. Няшко? Мисля, че покорих втора част от картата. Аз мога ли? Да, аз мисля да кърта стени просто, което ще е грешка, като се замисля. Знаеш какво, ще се запуша просто едната част, от която идват паяци. Ще изкопая малко от стената, което може би е лоша идея, при положение, че кирката ми вече е на половинта. И просто ще запуша цялата е тази зона, защото... Oh my fucking god, не, разкарай се, още един, сериозно ли? Сериозно ли пак? Не, назад, назад, имам... Защо 300... ми хрумна нещо? Стискай палци да съм прав. Ако това е началото, ама ни така... Skylight Beast! Чакай, те да не са имюни към стрели, бе! И пак ме запаля. Не, please, Jesus, no! Казвам се, това не е живот, това е живот ли? Това е живот в страх. Това е живот в паника. Живот в тревога и паника, жесток. На хил, живот само... прокажен от словата на пророка. На схема еврейска зла и всъкър. Как ти иде? О май гад. Не мога да излезна от стаята, разбираш ли? На едно хил съм. Какво е това място? Това място не ми харесва въобще. Ако тук падне крипър, съм риб. Мисля, че мога да намеря... Чакай. Flame Venom XP. Flame Venom. А, значи това са мобовете, с които се биеш. Паяците се наричат Flame Venom. И... Аха, точно така, стигнах. Знаеш какво, ще оставя експито вътре в съндъка. Готик, имам добри новини. Чакай, какво по дяволите е Flame Venom Scale, Fire Protection, Useful for Crafting Armor? Ами... Два такива. Какво е това, кожа ли? Не, е книга, която пише, че ти крафтва армор и ти дава Fire Protection, което звучи много яко. Книга, която ти дава Fire Protection ли? Йоп. О, год, не искам да умирам. Ами ми трябва Enchanting Table, нали? Ако не се лъжа. Какво? Enchantment Table. Трябва ти всъщност, предполагам, че Anvil, за да сложиш книгата на броня. Точно така. О май fucking god, че я да хапна още малко. Добре. Взелах толкова много бисквити. Намерих. Ден 42-ри от карта. Flamebringer. Хо-хо. Ако не се издъня и не умра, ще имаме Flamebringer. Между другото, този лейаут е 10 пъти по-лесен от този, от който аз започнах. Така че, явно... Шит. Skylight цел, от който аз започнах, е бил най-мазния. От така като гледам, този изи пизи има лава навсякъде, почти няма спаунинг спейсове. Мол беше пълен. Така, ти къде си всъщност? Отидах, стигнах до втория Skylight. До Skylight B. Така че съм покорил две зони от картата вече. Ами кой ще бъдам представя къде съм. И остава да намеря само твоята. Тук си къртя стени между другото, което може би ще е голяма грешка, ама... Що да е грешка? И затварям някои зони на мапа, но въпреки това минават паяци по тавана. О, не, пак ли горяш паяк? Моля ти се, защо това? Ма това... Това е дело на дявола. Това е дело на дявола. Точно така. Страх ме да го доближава, човек. Вижко бе, това е стана, бе. Мога го ударя, what the fuck? И в момента в който го удариш, се побърква и та пали, и на тебе ти става тъпо. Не, би трябвало в момента, в който той те дали. А пускат ли ти мечове тези паяци? Фък. Паяци се чупат ли върти? Не, зомбите те чупат върти. Това богу, значи. Защитен съм, защото имам 52 000 върти. Не, шугам се. А, не, всъщност, като стана дума за мечове, да! Бете, отред, може би имам 1, 2, 3, 4, 5 меча. Как се казват? Chipped Flame Venom Fang. Аха, значи чип, значи би трябвало да има и по-добри от тях. Чупени са от всякъде. Не взема да играя с тях, бе. Те са на няколко удара, ма по-худо да ги ползвам. Да бе, те би трябвало да са силни. А, намерих нещо тук. Храната ще ме свърши, чакай. Да. Фарм дормитори. О, тук сигурно има спаунери. Човек. Не умират от лък. О, добре, намерих някакви работи. Не се правиха стрели. Да, гравел това сетих се. Добре, тук има някакви работи, обаче това, което ми прави... Намерих доста дърво, между другото. О, ясно. О, да, тук има блокчета. Благодаря, Векс. Благодаря, Векс. Че станах как работят паяците. Благодаря, господин Векс. О, и канон ли слип от най-то писа, шит.
Мисля, че това е дефиницията на rect, not rect. Yes! Fuck you, spiders! Най-после мога да живея в спокойствие до някъде. Добре, какво имаме тука? Нищо, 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 нищо. Легло. Имаме врата. Имаме... Ужас, дупка. Oh my god... О, не, спаунър за какво? Poison, спайдерино. Е, това сигурно е спаунър за къста мобовете. Къста мобовете няма как да се раждат без спаунър. С какво мога да го счупя? С кирка. Каквото и да е. Да, и става доста бързо, по принцип. За не повече от 2 секунди. О, yes. Счупи ли го? Знаеш какво? Ще хапна малко бисквити. Рип е тътрит. А, жив съм, мама. Обещавам да бъда добро момче вече, наистина. Това са баш срещи от третия вид, така. You can only sleep at night, you piece of shit. О, гот. О, защо не си взех? Spider Eye ще е лоша идея да го изям. А, всъщност е доста вкусно, пробвай го. А, не, предпочитам Дине. Интересно, това е яко. Ами, те ще ги оставя тук. Какво друго имаме? Bottle of Enchanting. О, намерих си Iron Helmet, който състоя... Texture Pack е супер готин, причем на заварчик. О, Golden Chest Plate Projectile Protection. 4. Yep. Да, и аз имам такъв. Искам ли го? Това е начинът на мапмейкър. Колко дяволите става? Кой чука? Кой е? Някой чука. Някой чука ли? Леп, някой изчупи нещо даже. Holy shit. Ядосен съм. Имам Гекс, имам Wooden Spade, имам Golden Sword с Might 5, Fire Aspect 2, Knockback 1 и 4 Damage. Звучи добре. Прилично режи. Захар. Гекс, паржоли. Ще взема паржолите. О, това е забавно. Хората бях прави. Хора, ако сте ми казали някога, ей, Готик, защо не вземеш да си апдейтнеш Майнкрафт, да свалиш някакъв къстъм мап или някакъв мод? Ще стане интересно. Аз виках, не, брат. Не е така. Реших, интересно е. Мъчението е истинско. Аз съм същитлив, че тази серия не сме умрели все още по 52 000 пъти. Да, невероятно е. Е, вече имаме някаква екипировка и някакво... Знаеш какво правиш, а не просто да тичаш и да се пускаш в армия от мобове и да се надяваш да ти върже. Да се можеш да удариш нещо. О, не, няма пали, букук такъв! О, тия пускат супер много неща, holy fucking shit. Е, чакай сега да се ориентирам. Може би трябва да се спра облаците. Мисля, че трябва да се спра облаците. Тук има обаче много зомбита. Добър, човек, на всякъде чувам паяца. Не разбираш. You just don't understand, man. Аз насякъде чух крипери, така че мисля, че те разбирам много добре. Така, options. О май гад, пайжината истинска! В пайжината ли се стъкна? Да, много звещо дори. Има спауна назад нея, така че. О, е, втория ми спаунър. Искам ачивмент. О, спайдерино, умри флаган! Има поезна! Тя въобще блока ми не прави абсолютно нищо срещу тях, така че тако се опитвам. You can only sleep at night. Пак ли бе? О май гад, това poison ли е или спин? Не тъп пуска половината хелт. Какво има в тази стая? О, шит! Това е толкова ценно. Това е толкова ценно, намерих часовник. Часовник? Оу. И днеска, и да, в момента е малко така ден, доколкото виждам. Яп. God bless random loot. Имам още един chainmail, който мога да ти взема на тебе. Имам един, аз два, три, четири. Аз имам хубава броня. Не, нещо ме издебна в гръб. Къде, откъде дойде? През вратата ли влезна? Не, what? Не разбирам, как се спална тоя паяк? Але юп. Не, буквално влезна в стаята, докато си рових съндъка. Насякъде е запушено. Или всъщност, могат ли да минат през едно купче? Могат. Да, могат, паяците могат. Те са две широки, едно високи. Чакай малко. Намерих къде е спаунъра, даже разбрах как са влезнали във ъгъла копрецата. Yes, rip in peace. Дай си от дърво, защото не ми пука. Добре, страхотно. Намерих някаква торта. Я си имам торта в шкафа. Не в шкафа, на това. А, виждам ти, не им тага. Кво? Коптик. Къде си? До теб. Нагоре, надолу, налево, надолу. А, да, виждам те. Но тъп се вижда. Ох, колко много мечо имам, какво да ги правя? Perfect Flame Fang. Chipped. Явно тоя Perfect е доста хубав.
Ми, аха, да, по-начерпа тема с чупени много. Блейм, нещо се ще взема. Кой е това? Splash Potion of Night Vision. Cookies. Cookies sounds nice. Тук има доста честове. Танцтон ще взема. Няма с кого да строя. Не работи. О, шит. Много съм зле с инвентарите. Stone Axe, Iron Sword, Arrow. Arrow ще взема. Arrow е хубаво. Виждам къстъм паяците. Аз искам само да се хилна малко и... Те не могат да минат от тук. Това е Creeper. А те отрит, my cousin. Спасявам те, Котик. Така, аз се бях скрил в тази стаечка там. А ти, някъде има някаква стая пълна с паяци в момента. Виж, за теб съм, да. Ела при мен. Е, сега ще я намерим. Чакай, искам да заспа. Няма смисъл да спим. Я, убери лут честовете. Всичко ли да обрам, бе? Аз оставих даже някои неща. Байците са над нас, знаеш тази работа? Я чакай малко. Ако пробива тавана, ще е лоша идея. Шарпнет 2, Fire Aspect 2. Аз на едното място имах златна броня, която не взех, която беше тъпотия, доколкото... Да. Да, паците са навсякъде. А, всъщност паците са в ето тази става тук. Чакай, аз се върна назад, че мисля, че тук имаше едно нещо, което ми хареса. Не помня къде беше. Съм стар човек. О, да, паяците са бъгнати. Имаше златна броня. Паяците са ей тука, между другото. Ей тука ти. Намери ги. Не, има още едно място. Така, а между другото, ако има още един спаунър, чакай, ако има още един спаунър, трябва да не чупим спаунъра. Защо? Защото може да ги фармим. Те имат хубави дропове. Остави ме да ги избия. Аз се бъвам бе, човек, отстрена тема. Да. Но няма Friendly Fire, 100% сме сигурни, че няма. А, има, и още как. Оу, добре тогава, значи ще внимавам, защото днеска в The Forest... Излез от тук. Днеска в The Forest... О, шит! Да, това е лошо. Аз се радвам, че съм да бих умен. Така, сега вече не може да минава, споко. Чекай, ти ли за часовника? Не. What the fuck? Да го взема ли? Ще го взема, що пък не. Ще взема часовника. Искам да намеря спаунера. Ага, о, това е огромна ста. Мисля, че ще умрах. Но, да надай. Интересно ми е как мина. Кой? Този паяк. В смисъл, паяка мина от някъде и ме удари. Минават от някакви много странни места. То, аз не знам какво да кажа. А, ето къде е, добре. Ето сега ще има. Аз съм ретард. Дай ми бохче, моля те, няма. Има крипър за тебе. Бягай. Чакай, ще видим да го убия. А, с лука ли ще го стреляш? Не. What? Как се пуска лъка? Смисъл? А, добре, сменяш. Еми като го пъниш. Така, много ми е интересно къде е спаунъра. О, почти е вечер. Ох, много плашиш. Я чакай, ела до мен. Да, има Friendly Fire. Има вкара в пайджината. Пайджина за теб в устата. Стигам се спиндърман. Добре, чакай сега. О, тук има няколко. Остави ме да ги изчистя. Над нас има един паяк. Да. Остави ме да ги изчистя просто. Хубаре, аз тогава ще отворя тията на Пандора, е така. Давай. Няма проблем. Пайдеринус. Чувствам, че това меч е лоша идея, че го сменя с... Аз мисля си ползвам Perfect с Unbreaking 10. Поне мечовете няма да ми свършат. То с паяк? Е паяк, букук такъв. I can see you, piece of shit. Много са проблемни. Да бе, това е идеята, да имаме някакъв еквипмент, който можем да фармим постоянно. Ако имаш езарчето от Айсък, въртиш бронята на нещо друго. Защо ще я въртиш, тя е хубава. Умрях. Но... Добре, това ме ту хитна. И съм на майната си, някак да стигна. О, год. Това не мислех, че ще се случи. И светът изчезва. Намерих кол, много кол, айрон брони, моркови, паржоли, кюфтета, баници, кебабчета. А, да ходи ми събери бронята. В смисъл, точно пред вратата. Ми, аз имам супер много... Изпразни се в някакви честове и ходи да събери, защото това е много важно. О, заспах. Оу май гад, заспах. Това като се замисля, може ми не е добра идея да минам пак от тук. Трябва да дам лив бет, нали? Чакай малко. Двамата да спим, че да сейваме спаунвете. А, не, теб ти е сейфнат вече, щом си легнал в леглото, то ти сейфа спауна. Говорите, когато ги прави тия Flame of Protection, писаш. Така, чакай сега да го измислим. Първо да видим дали аз ще не мога да се върна до теб.
Защо ти обирам бронята? Тя не да изчезне, май. Напротив, ще изчезне след 5 минути. О, май fucking god, това е бурш. Съм сигурен, че след 5 минути ще мога да се върна до теб. Добре, а реално има ли какво да спечелим, ако се бием с тези файер? Как спича? Човек, не знам дали ти взех бронята, защото... Първо, тук е бахти купона. Второ... Освен, че бахти купона, има толкова много дроп от тия паяци, че... Да. Това е малко кенсър. Тук е чисто... Би трябвало да съм близо вече. Аз просто седа на ъгъл и наливам като животно, надявам се, че има някакъв... Сега да те ориентирам. Е, тук вътре има толкова много спаунъри, че не може да смогнем ли бе? Не, за сега просто ги оставаме. Пройди да ми вземеш нещата и ги оставаме. Човек, знаеш колко неща има на земята? Да, знам. Не знам. Знаеш колко тук има, мисля, че имаше съндък? Не, няма съндък. Мен да вземе спича направо, holy shit. Holy shit, indeed. Къде има мозъчето? Ето го. Дропа е... Толкова много, че нямам да ме. Какво подява ли те е това? Потато? Възможно. Така мисля, че намерих къде си ти. Това беше на това място, след това тръгнах насам. Да. Добре. Пройди да ми вземеш нещата. Успя ли да вземеш? Мисля, те не са унищожили или нещо такова. Не, не са изчезнали, ама... Има адски много неща на земята, сега ги фърдам тук в тази дупка. Golden boots са в мене, crafting table не ми трябва. Добре. Rotten flesh не. Окей, при теб съм. Още мечове взех, да, страхотно. Опа, дръпни са там. Е, в тази дупка има супер много неща. Които не са хубави, нали? Чакай, не, трябваше да ги вземаш, аз ще ти кажа, че ги фърлям така бокуците. Златните ти бутуши са в мене. Добре, няма проблем. Ето ми го честплейта. Ети ендър първо, ако искаш или не знам. Да, те си ми трябва. Gunpowder. Добре, готвам. Някакви смотани мечове са. Мисля, че няма да има никакъв проблем да се връщаме тук, колкото се налага. Дай да се махам. То ти като каза между другото, че може да ги фармим, те в момента са доста в фармерско състояние, ако трябва да сме честни. Да, така е, но нямаме никаква полза от тях в момента. Дай да се махам. Добре, няма проблем. Просто казвам. Съгласен съм. Just saying. Но да изчезвам. Let's get out of here. Чакай, ти къде кирка? Запрещам, чакай само. Нямам кирка, нямам нищо. Това тук искам. Тук някъде май се спамват. Тук какво имаше в този чест, че само да видя? Имаше нещо хубаво. Има супер много кол. Искаме ли кол? Да. Се кол. Даже взема половината, другата ще ги оставя. Може пак да дойдем. Аз имам торчове. Трябват торчове. Бисквитки искаш ли? Някаква храна. Без значение. Чакай, ти оставаш неща в чест? Има две пържоли. Взимам двете пържоли, това ми е предостатъчно. Да, ще взимам кола. Чакай, виж какво има горе на второто купче. Имаш ли много дърво? Да, виждам бисквитките. Толкова много дърво? О, да, реално. Взимам точно толкова. От дърварницата. Добре, бизнес. Имам bottle enchanting свръх много. Бизнес. Ма за сега не ни трябва. Дай да намерим Victory Monument. Мисля, че това е най-важното нещо. И вземи едно легло със себе си, моля те. Това ще е добра идея. Перфект. Това е хубавия ми меч. Упс. Да, определено вземи едно легло със себе си, така че... Аз съм като някакъв скитник в момента. Може да спим. О, you piece of shit, Creeper! Готик, тук не е торчното. О, ма възможно е, да. Дай да бягаме. Let's bail. Как само да взема едно легло? Изгубих се. Ето тук има при мен. Аз помня, че в такива игри съм много... Как да кажа, много бавен. Аз съм супер дезориентиран. Много обичам да гриндя. Тук ето тук. Нагоре, дали има нещо? Ето лего. Това е... лего взех, аз съм вече. Добре, няма нищо натам. Така, чакай сега да стигнем до тук и да видим сега какво се случва. Така, от дормитори са бендон дитурог. Чувам скелет. Оу, фак, бягай. Чакай, ще го оправя. Добре, ти го оправи тогава. Въпреки, че като те гледам... Сняваш ли... Аз имаш някъде една броня чантната против... стрели, ама... Така, я чакай сега, какво има тук? Има торта, от която ще хапна. Просто защото имах нужда. Аз си гръзнах. Въпреки, че първи път май нямах толкова нужда. Сега съм честен. Така, сега това са Upper Mines. Сега ще се опитам да ти обясня какво е положението. Мисля, че трябва да ходим натам, накъдето е този скелет. Опа, чакай. Така, виж, погледни към мен. Натам, накъдето е скелет. Виждаш ли, ето там стълбите нагоре. Да. Където са. Ето там, където стрелям. Ето това е храната. Там е храната.
Ето там, виждаш ли където тече многото лава? Ето там. Да. Там дойдох аз. Така че това са местата, от които ще се връщаме. Нямаме път на там, готик. Ти си дошъл от лавата. Не, аз съм тръгнах насам, иска да видя дали се вижда нещо, ама nope. Единственото място, на което не сме ходили, е там надолу. Мисля, че на там пътя ни. Do you want to go to hell? Аре! And maybe get some equipment. Така, тук не съм идвал също, чай да видим, може да има някакъв лут чест или... Всъщност... Лут крейт, знаеш ли лут крейт? Не. Едни крейтове, исках да си купя такива крейтове, да им правя анбоксинг видеото за YouTube. И за жалост, се оказа, че не шипват до България. Това аз дойдох от тук, аз дойдох от тук, между другото, тук са дърветата. Ето... А чакай малко, чакай. Ти си дошъл от тук? Ми, да. Само да пъде, мисля. Бях дошъл от тук, да. Йоп, ето тук са... Ето тук са дърветата вляло. О, не, ми писа shit scared. Да, верно. Ау! Готик, случайно да си намирал някаква вълна? Не. Добре, значи ще трябва да се върнем там. Ти си бил в дънжен. Това е било първия дънжен. Окей, значи трябва да слизаме надолу. Значи тук онова... е три фарма. Да, добре. Old Dormitories са стария дънжен, са първия дънжен. Така вече знаем, окей. Дай да ходим нататък. Значи в крайна сметка трябва да се върнем там, откъде дойдохме. Не. А не. Трябва да намерим Victory Monument. А, аз мисля, че търсим. След това ще се върнем. Да, след това ще се върнем. Това защо бие толкова да ми ча? Бива на малко кръв. Че, тъй като са на малко кръв бият на улико? Не, просто го ланхитнах и ми стана странно. А, аз мисля, че той те удари. А, мамо, мамо! Опази ме, мамо! Знаеш, ще е най-добра идея да инвестираме в вода? Тук на тази карта мисля, че няма вода. Това е разумно. Да, защото иначе okay, цялата тази лава... Добре, както да е, don't stop. Don't stop, but stop. Добре, насам сме. Няма накъде другаде. Трябва да намерим Виктор. Тия... Дубки слава с стъкло отгоре, всеки път ми спират сърцето. Ну! It's okay, it's okay. We live, we live. Ха-ха! I live! Играш Hearthstone? Hearthstone играх и изгубих интерес в нея смисъл. Стигнах се до положението, където спрях да играя Hearthstone и почнах да гледам Hearthstone. Гледах главно крипарен. Един мой приятел е Legend. Аз имам много приятели, които са Legend. Особено от Yu-Gi-Oh! Community-то. Който е играл Yu-Gi-Oh! И хване Hearthstone, става Legend веднага. Hearthstone е лесничка, просто на много време отнема смисъл. Той играе много Hearthstone и аз ако искам да стана Legend, едно трябва да се гринди за мапове. За мапове, да. Мозъка ми спира в момента. Какво подява ли те е това? Някакъв път надолу? Изчакай. Искам само да торчна тук и мисля, че там е Victory Monument. В смисъл, време е да намерим Victory Monument. Уау, най-вкусна изглеждаща стая. Дали ще е колко са топна? Уах, it's a lie. Добре, чакай сега. Да, ела тук, да видим какво има. Аз като се загледах, между другото, ти и Nothings получавате доста фенарт, аз за сега съм получил само няколко. Да, много нежно трябваше. Nothings беше направил контест. Може. Нещо свързано с Call of Duty гледах във Facebook страницата, но чакай. I hope you've gotten yourself reasonably established. It gets tougher from here. Добре, мисля, че 35 смърт е достатъчно. Чакай това, не е ли Victory Monument? Еми, тук почва истинската игра, това беше туториала. Чакай. Alone down here. Well, just you and the monsters. Okay. Now the nice presence I left for you, Lubov. The floor here looks scary, but it's 100% safe. Интересно. Нещо ми изплаше, вана съм. Така, това е Intersection 1. Това определя Lower Mines, Everforge, Outer Darkness, what the fuck. Това са имена на дънжени. А пък ето това място тук. Ето това място тук, виж. Е някакво сейф място, което ни сплашва с полшани. Но това приличат на спид полшани, не съм сигурен какво са. Тук има нещо. Къде има нещо? Да фак е това? Saronian Sign of Shelter. Ева тук. Влез. Упс. Знам какво е това място. Погледни ме. И? Е така, пичи, понеже сме супер гадни, правилата на картата да го изискват, епизода приключва тук. Надявам се да ви е харесало, ще се видим с вас следващия път. Не забравяйте да лайкнете клипчето, ако ви е харесало, разбирайте се. Абонирайте се както за моя канал, така и за този на Готика. Линкове ти са отдолу, да. Съвсем скоро в третия епизод. Чао. Бай.